6 епизод с поречката на Сиберия The World Before. Чувах се откъде вземе монета, оказа се, че ние всъщност разполагаме с портфел и като сложихме тук портфела, сложихме една монета и сега ще мога да погледнем през този бинокъл, така да го наречеме, и да видим нещо, което би трябвало да ни... Нещо, което може би да ни покаже как се маха тази кап от тук. Мърдаме го надолу. Да, и тогава поглеждаме. Предполагам, че тук по някакъв начин ще мога да разберем кода за съндъка горе в... Какво е сега? То само това мога да намърдам. Чакай малко, не мога това само. Тук наляво, надясно. Снимка. Мадонна стресе. 63 градуса. Нещо друго мога ли да натискам? А мога... Ние мърдаме... Окей, добре, разбрах. Ето го. Знаех си. Няма какво да гледаш. Давай да снимаме. 72 градуса. Добре. Даваме назаде. Тук даваме надясно. Но то не е това. Може ли още надясно да дам? Ай, това по-скоро. Така, правим една снимка на това нещо. 108! Ето го! Добре, имаме вече едната картина. Важното е, сега трябва да намерим другата. Тук още надясно може ли да даде? Я да видим. The bodies of the resistance fighters that the alpinist mentioned must be inside. Gives me the creeps just thinking about it. Добре, не е това. Едното е 108. Другото трябва да е някъде още. А ние от 9 с това ли снимахме? Да. А има ли още по-наляво? По-наляво няма. Единствено ето това, ама то това вече го направихме. Реално това е. Добре, взехам го снимката, отиваме горе, айде. Предполагам едното число ще трябва просто да го научкаме. Той ще е 0.75 най-вероятно. Единия код. Бате, много яка играта направо. Обаче аз имах съмнение още от самото начало, че... Гледайки през този бинокъл... Бинокъл или... Да, по-скоро е бинокъл, не е монокъл. Монокъл беше като гледаш с едното око, тук гледаме с двете. Не, чакай, къде отивам? Трябва да отида горе на тавана. Давай. 107 беше едното. Дясното. А другото ще е 0.72. Аз по принцип не помня числа. Обаче явно така като се мобилизираме. Дай да видим тези работи сега. 107 ли беше? 1.07. А тук е 0.72. Не, я да погледна. Да, това е едната снимка.
А това е другата. А, 108. Добре, добре, добре. Значи там, тук ми е грешката. 108. Айде. Много яко, бате. Играта е номер едно. А, какво е това? Ама ние имаме ключ. Нямаме ли? Защо? Къде е ключа? Е, нали имахме, бе? Тук... Кво е това, бе? Джунтас филм, защо? Юнтас филм, taken during the summer Dana worked here. This one says Lenny director. So I guess Lenny did get to make her film after all. Добре. Имаме ли нещо да го другом правим? Не. Това си го взимаме. Това какво е? Looks like she didn't note down the end of her meeting with Dana. But it might still contain the info I need to open the coffer. No doubt Yuta must have written this. Summer 1937. The year Dana worked here. Let's see. I filled my last diary last night. Yeah, there was some information. Another one, but still waiting for supplies to be delivered to the refuge. Using an old envelope in the meantime. Today invited Dana for a chat after her show. Някой идва. А, не, боже, това е Дана. Омага, как се изкараха къл, че някой идва зад гърба ни. И сега ще видим историята. Какво се е случило? О, това трябва да ни подскаже къде е ключа. I'd like to know what Leon sees in her. I've never seen him so smitten. Thanks for popping up, Dana. How did the shift go? Fine, same as usual. Just finishing up here, then I'll make us a nice cup of tea. Wow, that looks futuristic. What is it? Ah, that little baby is my viewer. That's why it goes in the coffer. What does it do? I use it to put together and edit the rushes. The what? Rushes. In other words, the strips of unedited footage. I've finished today's selection, so be a dear and put it in the coffer, would you? Yeah, the film. I would if I knew how. Oh, just turn the key in the lock. Thanks to the document found in 2005 by Kate, you can relive the events of the past. It describes use the information Dana gained in the past to progress with Kate. Click on the button to swap between Kate and Dana. Играем едновременно с Kate и Dana в Дейна, или как да го... Ай, Dana ми звучи така най-добре по-българено. Играем едновременно, като сменяме времевата линия от 2005-та през там 1900 и коя година е. Как така, бе, брат? Това е нечувано. Dana, collect the key from the coffer. Ето го ключа, аз го виждам. Взимам го. И къде го слагам? Баце, ти чу ли за какво става въпрос? Especially with that little Lenny sniffing around my equipment all the time. Where do you normally put it? I have a little hiding place over there. Баце, не знам защо, ама... Добре, като дойдеш ще ти обясня какво става. Is this where you want me to put the key? Yes, there's a dear. It's a handy hiding place. Who made it? Oh, Herr Gustav. He knows only too well that some customers have their little secrets, you know. Just need to finish preparing for the filming tomorrow. Chat away to our heart's content. Fine, no, if you could just fetch me a new roll of film from the darkroom, then we're done. Ама баци, имам предвид, ти разбрали, че в играта в момента играем... В смисъл, преплитаме двете времеви линии между Кейт Уокър и тая Дейна Роуз в миналото и посредством това нещо мога да превключваме от едната на другата и да разбираме неща от миналото, за да си помагаме да ги намираме в бъдещето. Аз вече са... Ето, сега цъкаме на Кейт и отиваме в бъдещето, бацек. Тая игра е съвсем... се е побъркали.
Къде е това нещо? Това трябва да е... Скандал. Скандал е пълен. Въпросът е къде е... Инспект. Е тук. Скандал пълен! Господин Мишка. Не, аз не мога. Аз не мога направо. Добре, взехме ключа, сега е време да отворим това нещо. Да видим какво се крие вътре. И предполагам, че е някаква машина, с която ще мога да видим тези лентите, които намерихме по-рано. Еми, баце, не знам защо не ти излизат извън. Find the combination of the picture lock. What? Направо, направи си в Дискорда да ти показва да стримаш, че да виждам. Еми, баце, ще ми кажеш как и го правим. Къде да... Я да върнем на Роуз. Това е най-якото нещо, което... Това не съм го очаквал никога, че ще го има в тази игра. Did you take this picture? Of course. How did you get to film them training? Oh, it was a commission. Lucky, really. Right place, right time kind of thing. Of course, I jumped at the chance because it meant I could film Leon in action at last. Добре, сега може би с Дана ще трябва да намерим подредбата на... Here Gustav's radio. Looks like he на тези символи. Probably to compensate for the wave disturbance due to the mountains. Аз за момента ще мютна стрима, но ще го оставя да вече. Искам после да го гледам от начало четвърти епизод, да не си спойвам. Добре, бе, баци. Добре. That's a lot of equipment you have there. If you don't mind my asking, how do you manage to pay for it all? Oh, that's easy. Especially when you know a few generous patrons of the arts, dear. Какво е това тук? Look. Какво гледаме? Did you take the photos of the athletes? You're not often lonely then. Well, look at our sweet little waitress. Doesn't she have a saucy mind? It's called art, dear. My work aims to explore every facet of youth and the vitality of bodies. I bet it does. Добре, и сега какво ни остава единствено? Ето къде да влезем да видим какво става. Може ли да влезем там? Някой да не мрънка? Това е на тази ателието. А това колко ми напомня за онази капана игра, където играхме... какво беше Марта из Дед? Направо не е. Не искам да си я спомням никога. Now that I've had the misfortune of meeting Herr Huss here, I understand his concern. О, тук има тези купчета. Не, защо си помисли, че има някакви... Какво е? Blank film. Was added to your... Добре, това го взехме. А тука? Edelweiss. I love your photos. Ha. Ah. Well, they each represent an element of mountain wildlife and flora. I used them as a sort of checklist. Добре, как да ги запомним сега? A checklist, huh? Как да ги за look. Добре, имаме първо къща. После имаме лифта. После имаме някаква вода, някакво поточе. И четвъртото бате са четири различни неща. Коза, Edelweiss. Това даже не го виждам какво е. А планина и дървета. Добре, къща. Хубавото, че мога да... Така. Имаме къща. Или само къща няма.
но тук пък има коза. Или те са козата, Едълвайса, планината и накрая дърветата. Бате, как ги запомням тези неща, направо ще ми гръмне главата. Тоест трябва да гледаме само четвъртата колона. Но е, аз не мога да спра да казвам колко е яка играта. Inspect, use. Така, тук ще ни трябва... Я да видим сега, мога да сложа това кръгото, лето си го нося. Добре, значи това ще е от тази страна тогава. Тук трябва да сложим другото. Добре, значи го дигаме. Това е много яко, не мога. Така, пускаме това. И интерактваме. И сега ще гледаме някакъв филм. Тя му вика стоп. А това дали е този красавец? Снима нея. Или това е тая... Да, най-вероятно това е тази фотографката. То как застана пред... А той винаги... Да, виж как застава винаги отзад такъв. Него дебелия пак се налива. А той ги учи да се катерят. Да, да, да. Нали той е такъв... Как се казва? Инструктор. Дали ще видим нещо, което не трябва да видим? Тук има дива ревност. Да, знаеш точно така. Това е тази фотографката, тя снима. Мене ми е интересно да разберем какъв ще е извода от... Ето, сега разбираме... Ето, това е рисунката. А то статив го видяхме в една от стаите, горе. И аз ви казвам, че той, който ни гледа там, като пристигнахме с трамвая, е точно тоя пичага. Само, че къде е сега в момента? Не знам. И сигурно е гледал, защото прилича страшно много на Дана. А какво е станало с Дана? Нямам никаква идея. Ще разберем по-нататък. Ооо.
Маре, много, много, много е добра играта. Interesting footage. Let's see what's on the other reel. I should rewind and remove the first reel before putting this one on. Добре. Тогава ще това трябва да го вдигнем. Това да си го навиеме. Айде. Inspect. Оп. Слагаме тая, слагаме лентата, пускаме дисплея. И пускаме филма. Но със сигурност ще видим нещо скандално според мене. О, use the view. Discover Lenny's film. Какво? Какво мога да... Бате, аз съм във филма. Буквално. Оп, какво е това? Чакай, чакай, чакай. Та, с кой беше там? Добре, то реално няма... Оп! Ай, тук има някаква... Има някаква схема. Значи не, това е фотоапарат. Може ли? Добре. О, добре, добре, имаме прогрес. Hold the left click and move the cursor to progress. Аз сме долу. Това ако не е Лени, пак на. Това е Лени и тя е направила нещо. Тоест бабата, като е била млада. Ще видим ли тук в огледалото? Да, ето. Тя по-детински си обикаля и си снима някакви неща. И без да искаш ще види нещо. Оооо, нещо, което няма да й хареса. Видяхте ли, това беше тази стая, която... в която влезнахме още в началото, с цигарите. Добре, слизаме. Ask Lenny about the fight. И то може би това ще е едно от последните неща, които ще направим за това епизодче. И за този стрим. Макар че много, много ми се играе, обаче трябва да утре сутринта пак пътувам за Пловдив. И трябва пълно време да се лягаме. Ох, а тя къде отшла чак? Demoiselle Lenny, I saw the film you shot of Dana and Leon.
Я разказвай бързо. She got so cross when she discovered I'd rummaged through her stuff. She most certainly had secrets of her own, that one. I know it was ages ago, but can you recall what happened between Dana and Leon that day? You do like flogging a dead horse, don't you, Fraulein? But as you please. Since Yunta never let me use her camera, I decided not to ask her anymore. Like that, she couldn't say no, could she? And that's when I Правилно като не питаш. А, между другото, what? Лемби, между другото, братле, като пита за айседмицата как е, в момента се държи градуси, примерно 48 градуса. Което си е супер за 2 часа и половина игра. Какво? Why you? Защо ти? Look, Dana, I didn't want to tell you, but... But what? Frank Huss, that brute from the other night. He's the one that made the call here. In other words, he's taking revenge by sending me to the other side of the world with the Origin Expedition. And he's saying, if I would think something might happen. Not just to me, but to you as well. What do you mean? You know what I mean. You're a Vigerian and so are your parents, right? Well, Huss says it won't be long before the Brown Shadow is in power, and he made it clear that something was brewing, and that you and your parents would be first on the list. What list? I don't know, but it can't be good. Then he said that other Vigerians would follow. Най-вероятно ли са списъка с хора, на които ще ми се случи нещо лошо? Anna, darling, the world's gone crazy. Promise. Promise me you'll be very careful. It will be all right. If you... С Аидата 64. Аида 64. Давай. Имам си отделен дисплей, тук съм си изкарал и съм си направил всичките температури и обороти на вентилатори и температури на хардове и всичко общо взето. If you keep that up, Leon Kubatis, I'll find you a nickname too. Go on then. All right. Как ще го наречеме? Highland Painter, Alpine Lover, Mountain Artist. Е, Mountain Artist звучи най-такъв. Alpine Lover ме е малко твърде шик. Добре, Mountain Artist, айде. I'll call you my mountain artist from now on. You've got a flair for names, I see. I like it. Beautiful, isn't it? Hey. I could stay here forever. MS Afterburner, аз го имам, да, но не го ползвам. А е много красиво, бе. Виж как, ей, те влюбени гълъбчета. There, Fraulein Walker. That is all I have to say. I hope this time you have what you need to continue on your journey. И аз силно се надявам. Thank you, Mademoiselle Lenny. But there is just one more thing. Е, бати, Кейт е направил супер подробна. You mentioned a music academy? They must have ledgers and archives. Maybe I'll be able to find out whether Dana left an address there. Well, it hasn't moved. It's still in Vargen. Go to the musicians' district. It's right next to the musical square. That's all I can tell you. So, if you don't mind, Fraulein. На края на играта да няма сватба. Да не викаме горчиво на края на играта. Is it really worth your while to keep looking for Dana? Is it not just another pipe dream, Fraulein? I get the impression there have been others. I prefer to look at it as a calling. Besides, I don't have much choice. Thanks to you, she's a part of me now. I hope you find what you are looking for. Да, я се надявам да намерим всичко, за което сме дошли.
Но добре, значи приключихме всичко с... I've got everything I need from here, I guess. Да, ето. Best get back to the guest house. Get some rest. I'll go to the music academy first thing in the morning. Я да видим сега по пътя на обратно. Аз искам да сложа край на този епизод, между другото. И това е някакъв прекрасен момент, в който да го направя. И в същото време ми е интересно да разбера какво, дали по пътя на обратно няма да се случи нещо. The girl in the painting. Her name is Dana. Dana Rose. That's nice, Kate. Real nice. I'm gonna find out who she was, just like I promised you. Nothing more than a good old adventure to forget the grief, I guess. То е интересно да разберем всъщност защо те двете толкова много си приличат. И защо може да минаваме от, да играем с едната и с другата, да си помагаме. Направо Лив. Това е много такова. Винаги ще има влак за теб. Още от първата игра имаме влак, с който обикаляме света. Тук имаме трамвай, но... Return. Ето го печалата. Ето го печагата. Това е... Ей, как... Какъв беше този спайк? Дали ще се... Мале, направо настръхвам. И музиката е супер... Такава... Въздействаща. Добре, няма да ни се покаже. Поне не още. Най-вероятно ще проследи някъде и тогава... Ще се появи от нищото и ще ни разкаже някаква история. Кантин, айде. Супер играта. Играта е толкова добра, че аз като сядам да играя, съм играл 2 часа и половина вече и не ми се спира. Което пък означава, че по всяка вероятност в петък вечерта ще пуснем още едно стримче и ще поиграем повече. Да видим какво ще стане от тук нататък. Хубавото е, разбира се, че тези от вас, които са на стрима, виждат всяко нещо, което се случва на момента, а пък иначе те, които ще гледат в YouTube тези неща, реално аз качвам по един клип всеки ден, така че ще ги разпънеме доста време. Добре, идеално. Return to the Guest House. Мили мой, това ще бъде всичко за това епизод, че тези от вас, които гледате в YouTube. Това е 6-ти епизод от поредичката на Siberia The World Before. Ако искате да гледате това нещо на живо, заповядайте в Twitch, просто се абонирате за канала в Twitch, за да получавате известия. Надявам се, че няма проблем с известията, така че заповядайте, за да присъствате, да гледате тук, да си обсъждаме, да си помагаме, да си говорим. С една дума да се забавляваме. Ако клипове харесва, наснете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канала. Ако искате да гледате още много други работи, защото ще има още много други работи. Това беше всичко от мен за сега. Чао, чао. Бате! Тая игра.